Здравейте хора от YouTube. Това е един клип за една кандидатура. Извинете, малко съм болен. За един private сервер, наречен Legioncraft. Значи, това е моята къща честрум, по-точно нещо такова. Ето тук има честра, Карлстон, Дако, тук нещо, руди, храна и тук нещо. Извинете. Значи на този world тук снимам клипове. Всичко е на survival, няма никакви читове. Да покажем сега това. Тук е една ферма за крави. Не е много голяма. Сега, тук долу е първоначалната ми къща. Ето вътре, тук няма нищо, с леглото. Тук има малко ферми за такива. За кокосови семена, там, шоколадови семена или нещо такова. Ето тук съм сложил ето така уит за окраса. И тук имам една уит фермичка, малка. Ето тук мостчето, което води натам към мината. Ето е мината надолу. Мисля, че доста яко се получи тук. Виждате, ето като погледнете натам, въобще не се лича, че има мина. Всъщност като отидете, ето е мината. Да. И това беше клипът, надявам се да ме приемете и бай-бай.